за да й се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим. И от името на единородните сини светия ти Дух възлагам ръката си върху рабинята ти, за да прибегне към светото ти име и да се запази под заслона на крилете ти, отстрани от нея старата луна и заблуда и я изпълни с вяра, надежда и любов към тебе, за да познае, че ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син, Господ наш, Иисус Христос и Светият Твой Дух, дай да постъпва по всички Твои заповеди и да пази всичко угодно на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата си на живота и я съедини с статото на наследието си, и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. За благочестивият и христолюбив български народ и за воинството му на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Սիրելեմ, քո սիրով տարվել, սավառնել օթերով, ինքս ինձ ուրացած նվիրվել եմ, բայց իմ սիրտը լցրեցիր դու ստերով, թե քանիսին քո սիրտը սիրով էր կապված, սիրտ ես դու թողել կոտրված, սերս մեղք եմ համարելու, սրտիցս վանելու, օտարի պես եմ քեզ նորից արհամարելու, այս կասմունքը ես իմ մեջ եմ սպանելու, սերս մեղք եմ համարելու, ինձանից վանելու, օտարի պես եմ քեզ նորից արհամարելու, ոչ մեկին քեզ պես արդեն չեմ սիրելու.
че всичко си ми ти, нали знаеш, че за тебе най ме боли, колко много те обичам, разбери. Нали знаеш, че всичко си ми ти, нали знаеш, че за тебе най ме боли, колко много те обичам, разбери. Живота си ми ти, завинаги оставаш само ти. Tu siamo barvali pe, tu che c'hai camera, možemo come cada. Tu siamo camli pe, tu siamo barvali pe, tu che c'hai camera, možemo come cada. Нали знаеш, че всичко си ми ти, нали знаеш, че за тебе най ме боли, колко много те обичам, разбери. Давай. Тебе, багажка можеш? Давай. На тебе ти е ред да си най-отпред. Красивата кума е твоята жена. Топ сте двамата, конците на годината. Хай
От другата седмица да се само се разминете. Колко си години? Малко страна на повече. Страна 3. Точно. Благословен нашият Бог, всякога сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим, от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабините Ти степени и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишленията, за да отбягва суетата на света и всеки Божи замисъл на врага да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху нея, като бъде съединено в подобно време с светата Ти църква, съвършена чрез страшните тайни на Христа Твоего, да като живее по заповедите Ти опази печата неповреден, да получи блаженството на избраните в царството Ти по благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия, благия и животворящ Твой Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Радуй се, благодатная Богородице Дево, и с Тебе благосия Солнце правди Христос, Бог наш, просвещай сущия в мен. Весели се и Ти, старче праведник, приеми во обятия свободителя душ наших, даруеш го нам воскресение. Господа се молим, Господи помилуй, Господи Боже, наистина от Твоето име, в името на единородните Сини светители, да възлагам ръката си върху рабините си степени, когато се достоил да прибегне към светото Ти име и да се запазят от заслона на крилете. Отстрани от нея старата оная заблуда, изпълни с вяра, надежда, любов към Тебе, за да познае, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Запиши в книгата си на живота и седни с останалото на наследието. Нека очите Ти винаги на усило гледат в нея и ушите Ти да чуват гласа на молбата. Развесели делата на ръцете и във всичкото и потомство, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя слава на Отца и Сина и Света Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи, само Божий Израилев, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабията си, потърси и издири и прогони от нея всички действия на дявола, запрети на нечистите духове и изгони, очисти творението на Твоите ръце, като употребиш силното си действие, смъчи сатаната скоро като злетец, и дай да побеждава над него и над нечистите му духовете, получавайки от Тебе милост да се удостоиш безсмъртните небесни и животворящи Твои тайни, и слава да отправи на Тебе Отца и Сина и Света Духа сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечни владико Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие, сам Ти привържи към живота на Твоята рабиня Света Лана, който да избави от всеки замисъл на врага от лоша среща, от пламнещи демони, от лоши привидения. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се загледа в сърцето й. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който иска да се загледа в сърцето й. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който иска да се загледа в сърцето й. По благодата, милосърдие и човеколюбие на единородния Ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия, благи и животворящ, който сега и винаги во веки веков. Амин. Заставайте, там посветено, че бъдете към Тебе. Отричаш ли се
спаси сатаната от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордост. Отричаща се от сатаната от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордост. Отричаща се от сатаната от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения, от всичките му гордост. Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Ставате пак както бяха. И да друго ги чува. Съчетаващи се с Христа. Съчетаващи се с Христа. Вярващи в Него. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради наш човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек, и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писания, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край, и в Духа Света Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланям, и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Една свята Вселенска апостолска църква изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Ние поколението се покланяме се на Отца и Сина и Света Духа, единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината всякога, сега и винаги во веки веков. Амин. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй, за мира свише и за спасението на нашите души, за мира на целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви и за обединението на всички, за този свят храм, за тази света обител, за ние, които влизат в тях с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помолим. Господи помилуй, за високо преосвещения наш митрополит Наум, за честното свещенство, за дяконството, за монашеството в Христа, за целия църковен мир и всички люди, за благочестивие и справедлив наш народ и воинството на Господа да се помолим. Господи помилуй, за да се освети тая вода със силата действа при служителите на Светия Дух на Господа да се помолим, за да се изпрати благодата на изложението и благословението Йордана на Господа да се помолим, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. Господи помилуй, за тая, която пристъпва сега към светото просвещение и за спасението и на Господа да се помолим, за да бъде избавена тя и ние от всяка скръбня, беда и нужда на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилувай и ни запази Боже своята благодат. Господи помилуй, като поменем през светата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и пресна Дева Мария, заедно с всички светии, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти чуй, пойми, Царю, сега мили чрез силенето на Светия Твой Дух и освети тая вода,
Сам ти чуй, прибиви царю и сега величай Синът на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам ти чуй, прибиви царю и сега величай Синът на Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на река Йордан, на предизурмене осветителен дар, очистваща грехове, предпазваща от Бог, идолна за демоните, недостъпна за вражеските сили, с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислящите със съзнанието, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твоеме, Господи, да се съкрушат от знака на Твоя кръст всички вражески сили. Да се съкрушат от знака на Твоя кръст всички вражески сили. Dur. Bekleyin sonra sallayın. Dur sağ olmaz bir kere ki. Olamazın kartta kal. İyice inşallah zapacak. Ağlayın mı bileyim. Защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение, Твоему безначалнието, Отец и Пресветия, върхи и животворящ, Твой Дух сега и нині во веки веков. Амин. Мир на всички. Преклонете главите си пред Господа. Да внимаваме, алилуя, да внимаваме, алилуя, да внимаваме, алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек, идеш на света, сега и винаги във веки веков. Амин. Помазва се, да видите Бога да се целене на Отца и Сина и Светия Дух, да изцелее душата и тялото и душа. Вяра. Твоите ръце сътвориха и построиха, за да ходят по стъпките на Твоите заповеди. Сега се говориха. Тречи. Кръщава си рабинята Божия Стефани в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Постригва се Божията рабиня, Стефани в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На масичките послушавате. Може ли да виждаме, че ти...
Майка ми се че прича. Добре, бе. Ще ме бие? Да, бе. Я го разпрети. Ще и заплевите. Zaman çekeyim bir. Öyle değil. Oldu çek o zaman. Çek oldu çek. Хорошо, слава и да види Иерусалим и да пресвещи на живота, защото на Тебе подобава
Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Помилвай нас, Боже, по Твоята велика милост, молим Те се, чуй ни, помилвай, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за благочестивие и православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за високо просвещение на наш митрополит Галун и за цялото Христа наше братство. Още се молим за просветената Божия рабиня Стефан, да бъде запазена през всички дни на живота си във вярата на чистото изповедание на всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение и прошка греховете на Божия раб Георги Възприемник. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух въздавна слава сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование, да се слава Тебе. Христос истинския наш Бог, който благослови да се кръстви това заради нашето спасение, по молитвите на своята се пречиста и пренепорочна света Майка, на преподобните и богоносни наши отци, на преподобни нашите Димитър Васърбовски, и на всички свети, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. Благоденствено и мирно житие, здраве и спасение, от всем Богото спасение, подаш Господи, новопросветенния рабе Твой Стефан и самосприемником я Георги, и сохрани нам много лета.
Господи, святих Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Божието благословение, Неговата милост, да бъдат със всички народи и часите. Тази става прекрасна, тази е пати преди тях. Препалват съм.
silenci, няма такъв мачкайги. Аз си дойдем на домата, имаш пари вървала си. Silenci, няма такъв мачкайги. Аз си дойдем на домата, имаш пари вървала си. Аз се пукат всичките от тях, да ти завижда, че си тарика. Да говоря пак по твоя адрес, оборота да събрави днес. Да се пукат всичките от тях, да ти завижда, че си тарика. Говорят пак по твоя адрес, оборота до събрави днес. Няма такъв мачкайги. Да си дойдем на домата, имаш пари вървела си. Silenci, няма такъв мачкайги. Да си дойдем на домата, имаш пари вървела си. Да се пукат всичките от тях, да ти завижда, че си тарика. Да говоря пак по твоя адрес, да ти завижда, че си тарика. По твоя адрес, оборота до събрави днес. Всичките от тях, да ти завижда, че си тарика. Alibaba.com is your one-stop B2B purchasing platform that lets you source efficiently at great prices.
Dai. Sen bekleme git. Bırak onları abi. Çalgarın yanına. İkisini de. İyi. Oh. Hadi gidelim.
Река изма християн, че разбивам. Че, шок трябва. Чакай. Река изма християн, че русам. Река изма християн, че русам. Браво! Трябва да решай. Аз ще приеха. Айде, честито. Аз ли да чете? Вие, нали? Не знам. Малки сега. Не, християнка. Да сте живи и здрави, дано всичко, което днес направихте за моите, цял живот да бъде за напред. Винаги взаимни много здрави. Така и на сватбата. Да сме заедно. Опа. И ти мен да сте ни ли, папа? След малко. Ще вземем, ще се напием. Айде, добре дошли. Давам сам да те снимаш. Влизай, как кръстим към. Сигурно ми. Абе, спокойно, влизай си към. Да се бъдем. Сядай ти. Чакай. Букхалисın реши. Haydi akar kataha. Стефи, диги букхалиса. Еки баксарче. Але? Айде сулапте да беше соман да се. Шуди се рокля. Шуди лавич. Чека, ще сте вещ? Нас е като народ.
Thank you.